чуя. Вярно е това, което казваш. Не сме в светлината на прожекторите и е голям парадокс, че накрая, изписвайки финалните надписи, се забелязва, че ме характеризират като водеща, а не примерно ко-водеща, асистент, водеща или асистентка, водеща. И всеки ме пита каква водеща си, каква водеща. Аз се радвам, че имам възможността да бъда в професионална среда и се надявам това предаване да ми допринесе за опита, който по-натам ще ми трябва. И аз не знам все още за какво, но се надявам, че ще има къде да го приложа и за мен е голямо училище, голяма школа, че имам възможността да съм сред тези професионалисти, които повече от 15 години се занимават с телевизия. Просто се радвам, че имам тази възможност и ще се възползвам от нея, докато е на лице. Докато не я вземат за водеща. Добре, кажи ми, каква ти е мечтата в този професионален план? Какво искаш да постигнеш в телевизията? Най-много си мечтая да се снимам в киното. Иначе за телевизията пак ти казвам, е една много добра школа. Тя ме научава как да общувам с хората, което е много важно. Забелязала съм, че не всеки може да общува с всеки го и е трудно общуването между хората като цяло. Затова аз в тази сфера, професионалната, най-вече си пожелавам и си мечтая да се снимам в киното, независимо дали е за големия екран или примерно в някой сериал за... Като актриса? Да, като актриса. Да, ако те вземат да играеш любовница на някой, ще се съгласиш ли? Все пак имаш приятел. Да, ще се съгласа и плюс това той няма нищо против каквито и да е било мои изяви, дори да играя любовница на някого, защото знае, че това ще ме направи щастлива, изявата ми в някой филм, независимо в каква роля. Това сигурно, защото не е българин. Не е българин, българите са малко турци. Трябва да ти кажа, повече са много ревниви и не приемат така тези изяви на жените. Да. Не знам дали си забелязала. Да, така е. Аз много ще се радвам да се включа в някакъв филм, независимо дали е за голямото кино или за някой сериал. Просто това е нещо, което отдавна си мечтая. Аз съм играла 2 години в Плевенския драматичен театър и също в много реклами, ти знаеш, много реклами съм участвала. Да. И просто актьорското майсторство е нещо, което отдавна ме привлича и така си мечтая и си го пожелавам да ми се случи. Дано. Аз съм сигурна, че ще успееш, защото си упорито момиче. Не се отказваш лесно. Не се давам лесно. Добре, твой приятел не те ли ревнува? Много ми е интересно. Това сигурно на нашите зрители е интересно. Все пак толкова хубава жена, известна, така винаги сред мъже, сред хора. Не ме ревнува, защото първо, защото той е такъв човек. Второ, защото аз не му давам поводи за какво да ревнува. Трето, защото имаме толкова открити и отворени отношения, че той няма един момент, в който да се усъмни в мен. И е факт, че аз постоянно получавам СМС и обаждания от какви ли не охажори, някакви неприлични предложения. И съм си споделяла с него за всяко едно такова нещо и той просто се смее на тези неща, защото знае, че аз не съм такава жена, която ще тръгне след тези предложения, което си ти прави и си получавала. Секс до вечера в 7 часа и някакъв адрес отдолу. Примерно, еди си кой, 15 номер. Цар Иван Асен, втори, 15 номер. И ти трябваше да напишеш, дай ми снимка. Да. Я да си кажа кой е мераклията с адреса там. Гери, кой те изстреля на върха в България? Кой ти помогна? Сама. Честно ти казвам, не е имало някой, който в който и определен момент да ми е подал ръка. Имала съм естествено хора, които по някакъв начин са присъствали в живота ми и в определен момент са били и аз съм била в точното време, на точното място. То май много са местата. Щом до тук е стигнала, но е важен и мъжът до нея, убедена съм. Малко приемат такива жени с работа. А дали ще се оженят? Годежен пръстен имам от 2 години, но за сватба, честно да ти кажа, не ми се иска много, защото тези празненства, въобще едно такова празненство би ме натоварило емоционално. Не искам да се виждам с толкова много хора, с моите роднини, с неговите роднини. Не, че има някакъв конфликт между мен и тях, нали, роднините, просто един такъв ден би ме натоварило, а по принцип моя идеята е обратното, да се чувстваш добре на сватбения си ден. Така че
Ще видим. Живота ще покаже дали ще се оженим или не. Аз съм си с него, пък с брак или без брак, това май няма много значение. Особено в обществото, в което живеем в момента. Добре, да ти си много разкрепостена на сцената в леглото, така ли си? Да, трябва да питате моя мъж, нали, моя приятел. Но нямаме тайни, нямаме табута в леглото. Имайки предвид, че сме от доста дълго време заедно. Вече се знаете. Вече се знаем, да. И така, няма скрити термини, няма тайни. Аз съм чувала за гърците и съм чела, че са много страстни в леглото. Вярно ли е това? Вярно е. Вярно е. Определено на 100%. Даже докато още бяхме в началото на връзката си, някъде преди 5 години, много се радвах, викам, леле, какъв страстен човек си намери. И до ден днешен е такъв и много се радвам просто да чукна на дърво. Такъв си е. Определено. Страстни са. Добра реклама му направи и на него, и на всички гърци. Гери, би ли се снимала за някоя еротична фотосесия? Много са ми предлагали, даже бих казала от всички списания в България, които са еротичните издания, но съм отказвала на всички тях, защото не е в мой стил, не е типично в мой стил и е нещо, което не харесвам за себе си. Примерно, ако видя някоя друга жена в списанието, да, казваме колко е хубава, супер, нямам против голите фотосесии, нямам против някой да се снима без дрехи, но за себе си не одобрявам такова едно поведение. Дори ми предложиха от гръцкия Максим и то за доста голяма сума, но парите не са водещи при мен, просто това не е нещото, което искам да направя и не ми харесва за себе си. Жалко, мъжете биха се зарадвали да видят такъв хубав, естествен